дами и господа, химна на Република България и на Съединените американски щати в изпълнение на младата оперна певица Росица Павлова. Stripes and bright stars through the perilous fight, o'er the ramparts we watched, were so gallantly streaming, and the rockets' red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the Добър вечер, скъпи приятели! Благодаря ви, че сме заедно в тази вълнуваща вечер. Благодаря на организаторите на този митинг, на музикантите и изпълнителите, и на тези, които бяха на трибуната, и на онези, които тази вечер не бяха на трибуната, но през всичките 10 години на демокрация ни подкрепяха и бяха неизменно с нас. Благодаря ви! Thank you all for coming to this moving occasion. I would like to thank the organizers for organizing this grand rally. I would like to thank the musicians, the performers, those who sang from this platform, and those who are down around this platform. I would like to thank all those who did support us throughout those 10 years, who gave us their support and understanding. Thank you all. Уважаеми господин президент на Съединените американски щати,
уважаеми господин министър-председател, господин кмете, уважаеми госпожи и господа, скъпи приятели! Mr. President of the United States, Mr. Prime Minister, Mayor, ladies and gentlemen, dear friends. Преди 10 години падна Берлинската стена, най-абсурдният материален признак на европейското разделение. Звукът от нейното рухване оттекна и в хиляди български сърца. Затова, защото цяло едно поколение българи, жертва на ялтинското разделение на Европа, вече не вярваше, че някога в земния си живот ще дочака края на комунизма. 10 years ago, the Berlin Wall fell. This most absurd material symbol of the division of Europe. The thunder of its tumbling down echoed in the hearts of many Bulgarians, of the hearts of a whole generation of Bulgarians who, after Yalta, had lost hope that ever in their earthly life their country will be reunited with the rest of Europe and communism will have an end. А свободата не дойде даром за България. Комунизмът тук беше наложен с репресии и терор, които малко други източноевропейски страни познаваха. Хиляди убити с и без присъда и страданията на онези 185 хиляди българи, преминали през концлагерите на комунизма, бяха цената, която нашата страна плати за нейното комунизиране. Преди въстането в Унгария през 1956 година и преди нежната революция в Чехия през 1968. However, the freedom in this country was not free. The communist reprisals and the terror were awful. Few other Eastern European countries knew such terror. Hundreds and thousands of Bulgarian people died for it. 185,000 went through concentration camps. This was the price paid for the imposition of communism in this country. This was what we paid, and it was comparable to the riot in Hungary in 1956 and the Velvet Revolution in Czechoslovakia of 1968. Само през изминалото столетие Европа позна няколко ужасни войни. Видя възхода, но и падението на най-мракобесническата теория на фашизма. Но никога, както след Втората световна война, Европа не беше разделена така категорично и така безпощадно на две системи – демократичния Запад и комунистическия Изток. Europe had known several bloody wars. It witnessed the rise and fall of two of the most obscurantist regimes in history, fascism and communism. But never before had Europe been so strictly, so severely and ruthlessly divided into two absolutely alien systems, the democratic West and the communist East. За щастие на европейците, студената война никога не се превърна в гореща. Конкуренцията между двете системи беше върху мирния терен на съревнованието на технологии, на производителност на труда, на съизмерване на стандартите за спазване на човешките права и стандартите на живот. Това беше терен, на който комунизмът исторически беше призван да загуби. Luckily for Europe, the Cold War never turned into a hot war. The competition was carried on to a peaceful plane, on the plane of technology, productivity of labor, comparison between the standards of the protection of human rights and the standards of living. But this was a competition in which communism was doomed to lose. Днес, 10 години след падането на Берлинската стена, нещата изглеждат наистина по-различно, отколкото през 1989 година. Всички ние, източноевропейците, преживели 45 години унизителен комунизъм, очаквахме промяната с такава надежда, с такава радост, че я натоварихме с повече очаквания, отколкото тя можеше да понесе. Now, 10 years on, things look much more different than they were in 1989. We all who had lived under communism for 45 years, who spent 45 years under this humiliating system, anticipated the change so
impatiently with such hope and joy that we burdened this change with too many hopes and expectations, more than it could bear. Днес ние, източноевропейците, трябва да признаем, че процесът на обединението на Европа се оказа по-труден, по-бавен и по-болезнен, отколкото си го представяхме. Че реализирането на проекта за обединение на Европа е едно колосално дело, което може би няма да е по силите само на едно поколение. Today, 10 years on, we, Eastern Europeans, realize that the change has proved more difficult, more painful and slower than we had imagined. The unification of Europe has proved to be a colossal project which cannot be accomplished by a single generation. Но тези 10 години не бяха загубени, напротив. Затова, защото ние разбрахме, че процесът на обединение на Европа не е процес само политически, а е процес социален. Не е процес, който засяга само отношенията между държавите или преговорите на Европейския съюз със страните кандидатки, а е и вътрешно държавен процес на изграждане и усъвършенстване на демократично общество, на върховенство на закона, на солидна пазарна икономика със свободни правила. But these 10 years weren't lost, because in these years of unification, we realized that unification is not only political, but social, that it should be unification not only among states, but also, and it doesn't boil down to negotiating between the European Union and the candidate countries, but it will be a unification within our states, a slow process of inner construction, of building democratic institutions, of consolidating the rule of law, of consolidating the market economy and embedding the principles of free enterprise. След студената война разбрахме, че мирът не е само липса на война. Мирът значи стопански растеж, усъвършенстване на човешката личност, свобода на човешката инициатива и в крайна сметка по-добър живот. After the Cold War, we realized that peace is not just the lack of war. Peace is equivalent to economic growth, to freedom for the human individual, freedom for the human growth and progress. След конфликтите в Косово, когато България категорично застана на страната на демократичната общност, разбрахме, че съдбата на Югоизточна Европа зависи от инвестиции, съвместни инфраструктури и съвместни проекти, но повече от това зависи от една демократична хомогенизация на нашия регион. After the war in Kosovo, we realized that the democratic future of Southeastern Europe depends on investment, joint infrastructure, joint projects, but more than anything else, the future of this region depends on the democratic homogenization of the region. А това значи, говорейки на своите различни езици, в отношенията са помежду си, да използваме един единствен политически език, езика на демокрацията, изповядвайки своите различни религии, в отношенията помежду си да изповядваме една и съща религия, религията на демократичните ценности, в отношенията между нашите държави да използваме едни и същи стандарти, но едни и същи стандарти да използваме и по отношение на гражданите, които живеят в тези държави. We realize that for this purpose, in order to achieve this democratic homogenization, we need, while speaking our various languages, to speak to the same political language, the language of democracy, while professing our different religions to share one common religion, a religion of common democratic values, and in our relationship among states to apply the same standards, but not only that, to apply those same democratic standards in our relations to our own citizens. Но най-главното, което научихме е, че независимо от трудностите и горчивините зад гърба ни и независимо от препятствията, които стоят пред нас, това е пътят, който трябва да извървим до край и ние ще го направим. And one thing we realized, regardless of the difficulties and the disillusionment maybe and bitterness behind us, regardless of the obstacles ahead of us and the huge challenges, the path is clear, it's lying straight ahead us and we have to go it to the end.
Ние трябва да запазим своя кураж. Гражданите на Източна Европа не бива да заменят очакванията и надеждите след вдигането на желязната завеса с разочарование и умора. А гражданите на Западна Европа не бива да заменят ентусиазма след падането на Берлинската стена с безразличие и егоизъм. And one more thing became clear. We must keep our courage. The people of Eastern Europe should not allow their dreams and hopes raised by the fall of the Berlin Wall to give way to fatigue and disillusionment. And the people of Western Europe, on the other hand, should not allow their enthusiasm after the lifting of the Iron Curtain to give way to indifference and egoism. Уважаеми госпожи и господа, уважаеми госпожи и господа, през всичките тези 45 години на противоборство между двете системи, един народ и неговите правителства защитаваха неизменно ценностите на демокрацията. Народът на Съединените американски щати и неговите президенти. Ladies and gentlemen, throughout all those 45 years, there was one nation and one government who strictly adhered and defended the values of democracy. This was the country of the United States of America and the governments and the presidents of the United States of America. Последният президент на Съединените американски щати, господин Бил Клинтън, влезе в своя офис, когато студената война вече беше свършила. The present President of the United States, Mr. Bill Clinton, entered office after the Cold War, after the end of the Cold War. Но през всичките години на своето управление той непрекъснато, с кураж и ентусиазъм, подкрепяше процесите в Източна Европа, насърчаваше и насърчава нас, източноевропейците, да изградим своите демократични институции и в крайна сметка се приборим за своето право на по-добър живот в една бъдеща обединена Европа. Благодаря ви, господин президент, за това! Throughout all these years, President Clinton, with courage and enthusiasm, supported the countries of Eastern Europe and encouraged them to press ahead and build their democracies, their institutions, aspire after a better life, and achieve their unification with Europe. Thank you for that, Mr. President. За това, уважаеми госпожи и господа, аз приветствам с българско добре дошъл президентът на Съединените американски щати Уилям Джеферсън Клинтън. Добре дошли, мистер президент! I welcome most cordially the President of the United States of America, William Jefferson Clinton. Welcome to Bulgaria, Mr. President. Уважаеми почетни гости, уважаеми господин президент на републиката, господин премиер, господин кмет, скъпи приятели, вие може би се чудите коя съм аз и какво правя на тази висока трибуна. Аз съм Боряна Савова, студентка от Американския университет в България. Благодаря. И за мен е изключителна чест и удоволствие да съм сред всички вас тази вечер. Наричам ви приятели, така както ни нарече с днешното си посещение американският президент Бил Клинтън. Нека оставим експертите да анализират значението на този исторически момент. За мен, а вероятно и за много други млади хора, първото посещение на американски президент в България е знаменателен факт, защото недвусмислено ни поставя на картата на цивилизацията, която избрахме.
Ние всички знаем колко висока е социалната цена на този наш избор. Но ние също така знаем, че още не е намерена по-успешна алтернатива на демократичните ценности, зад които стои Бил Клинтън и неговата страна. Днешното събитие, немислимо преди 10 години, е бяла лястовица на надеждата за много от нас. Особено за тези от нас, които осъзнаваме, че макар от нашите усилия да зависи утрешното ни достойно съществуване, без подкрепата на западните държави ние няма да достигнем далеч. Присъствието на президента Бил Клинтън днес, тук, сред нас, носи посланието, че светът гледа на нас по друг начин, по нов начин. И тази промяна не е само плод на нашите стремежи. Тя е плод и на американската политика на отвореност към всички демократични страни, били те малки или големи. Американската политическа нагласа застъпва и идеята, че човешките права трябва да бъдат фактор в междудържавните отношения. За мен това не е позиция, която натрапва чуждоземни ценности на Балканите, а позиция на така необходимата в края на 20 век етническа търпимост. Още повече тя е близка по дух до идеала, изразен простичко в думите на Левски. Преди повече от век Левски писа: "Целта ни в българско е братство с всекиго, без да гледаме на вяра и народност. Всички народи в България ще живеят под едни чисти и свети закони." Дами и господа, приятели, да посрещнем... Това е наистина вълнуващ момент. Да посрещнем с добре дошъл американският президент Уилям Джеферсън Клинтон. President Stoyanov, Prime Minister Kostov, Mayor Sofiansky, to the people of Bulgaria, I thank you for this wonderful, wonderful welcome. Уважаеми господин президент Стоянов, уважаеми господин министър-председател Костов, уважаеми господин кмет Софиянски, народе на България, благодаря ви за топлия прием. I also want to thank this young student who must have been so nervous. Искам също да благодаря на младата студентка, която вероятно беше много развълнувана. Boriana Savova, if she is a representative of the young people of Bulgaria, your future is in very good hands. Боряна Савова, ако тя е представител на младите в България, бъдещето ви е в сигурни ръце. I am honored tonight to be here with my daughter, 3 members of the United States Congress, and a distinguished group of Americans. We thank you for this welcome. We thank all the musicians who performed, all the people who worked so hard to put this wonderful crowd together. And I would like to say a special word of thanks to the young woman who sang so magnificently both the national anthems of Bulgaria and the United States. Гордея се, че съм тук с дъщеря си, с 3 конгресмени и една група представители на Съединените щати. Искам да изража нашата благодарност на всички музиканти, на всички организатори на този митинг и особено да благодаря на младата българка, която изпя така прекрасно химните на двете страни. I am very proud to be the first American president to visit Bulgaria, a free Bulgaria. Гордея се, че съм първият американски президент, който посещава свободна България. I am proud to stand in this place where voices were silenced for too long, to hear these tens of thousands of people exercising your freedom with dignity and pride. Гордея се, че стоя на това място,
тук, където прекалено дълго гласовете бяха заглушавани и че чувам как хилядното множество упражнява свободата си достойно и гордо. We are here tonight because of what you did 10 years ago this month when change swept through Nevski Square. Students, never before allowed to express their opinions, demanded free elections now. Writers imprisoned just a few weeks before led chants of democracia. Grandparents, never allowed to worship with their children, said prayers in public in the shadow of this great cathedral. What a wonderful moment that was. What a wonderful thing it said to the rest of the world about the heart of Bulgaria. Тук сме заради стореното от вас през същия този месец преди 10 години, когато промяната помете и площада Александър Невски. Студенти, на които никога преди това не бе позволявано да изразяват мнението си, тогава настояваха за свободни избори сега. Интелектуалците, хвърлени по затворите само седмици преди това, подемаха възгласите «Демокрация!». Бабите и дядовците, на които цял живот бе забранявано да славят Бога, се молеха заедно с внуците си по площадите. Какъв прекрасен момент бе този и в каква прекрасна светлина представи той българското сърце на света! Even before 1989, communist rulers tried to keep you down with violence, but you struggled peacefully. They fed you lies, yet you sought the truth. They tried to smother your spirit, yet you were able to come together here and demand to be citizens with rights and responsibilities of your own. Преди 1989 година комунистическите управници се опитваха да ви потискат със сила, а вие им отвърнахте с борба с мирни средства. Говореха ви лъжи, а вие търсехте истината. Опитваха се да сломят духа ви, а вие успяхте да се обедините и да настоявате да бъдете граждани със собствени права и отговорности. When the Cold War ended, it took much longer for the ground here to thaw. You endured one false spring after another. Now that democracy is beginning to truly take root, some here must feel left behind, while others race ahead. След края на студената война на вашата земя и трябваше много повече време да се разтопи. Преживяхте много неистински пролети. И сега, когато демокрацията започва да се вкоренява здраво, някои продължават да имат чувството, че изостават назад, докато другите продължават състезанието напред. I ask you to remember what you left behind. A police state with no room for disappointment because there was no hope for improvement. When nobody felt left behind because no one was allowed to get ahead. When there were no dreams and some Bulgarians were even robbed of their very identities, forced to change their names. Искам да си припомните с какво се разделихте. С една полицейска държава, без възможности за разочарования, защото я нямаше и надеждата за нещо по-добро. Никой не се чувстваше изостанал по-назад, защото никому не се позволяваше да излезе по-напред. Знам, че когато нямахте право да мечтаете, на някои българи бе отнета собствената им самоличност. Те бяха принудени да сменят имената си. The struggle for your constitutional democracy was waged not for paradise, but for possibility. Not for a perfect world, but for the chance to build a better world. Борбата за конституционна демокрация бе насочена не към някакъв рай, а към конституционна демокрация. Не ставаше въпрос за изграждане на един идеален свят. Това бе революция за възможността да изградите един
по-добър свят. In my own country, we have struggled now for more than 200 years to build what our founders called a more perfect union. Never completely perfect, but always advancing the cause of freedom and responsibility, of individual opportunity, and a stronger national community. В моята страна повече от 200 години се борихме, за да изградим това, което нашите основатели наричаха по-съвършен съюз. Никога напълно съвършен, но винаги движещ се напред поради свободата и отговорността, поради възможностите на отделния индивид в силна национална общност. In those 223 years, we have had to overcome slavery and civil war, depressions and world wars, discrimination against women and ethnic and religious minorities. We have overcome these things through the free choices of free people. През тези 223 години се преборихме с робството и с гражданската война, с депресията и световните войни, с дискриминацията срещу жените, с борбата и дискриминацията срещу етническите и религиозни малцинства. Продължихме да го правим, защото имахме свободния избор на свободни хора. I came here to say to you, the people of Bulgaria, that through freedom, you too shall overcome, and you will not have to wait 200 years to do it. Дошъл съм тук, за да ви кажа, че и вие в България, благодарение на свободата, ще имате възможност да се справите и няма да ви се наложи да чакате 200 години. In just the last 10 years, from Poland to Hungary to the Baltics, those who have chosen open societies and open markets started out with sacrifice, but ended up with success. The only difference between them and Bulgaria is that they had a head start. Now you too are on your way. Само за 10 години от Полша до Унгария и до прибалтийските републики хората, избрали отвореното общество и отворения пазар, започнаха с жертви и завършиха с успех. Единствената разлика между тях и България е, че те имаха аванс на старта. Сега и вие вече сте стартирали. Today, America and Bulgaria have reached agreements that will encourage more American companies to do business here, to create jobs for both our countries. We are taking steps to help you crack down on corruption once and for all. And let me say to people in the United States, Europe, and all over the world who will see this tonight on television, this is a wonderful country. Come here and help Bulgaria build the future. Днес Америка и България сключиха споразумения, които ще насърчават повече американските фирми да работят тук и да разкриват работни места както у вас, така и у нас. Предприемаме мерки да ви помогнем да се преборите веднъж завинаги с корупцията. Позволете ми да кажа на всички хора в Съединените щати, в Европа и по света, които сега ни гледат. Това е една прекрасна страна. Елате и помогнете на България да изгради бъдещето си. And let me add this. The Cold War was fought and won by free people who did not accept that there could be two Europes in the 20th century. Now we must not, we will not accept that there could be two Europes, separate and unequal, in the 21st century. Позволете ми да кажа и следното. Светът не прие през 20 век да съществува две Европи. Той няма да приеме две Европи, разделени и неравнопоставени и през 21 век. If you stay the course, Bulgaria will be a place where young people can make their dreams come true. And Americans and Bulgarians together will help to build a Europe that is undivided, democratic, and at peace for the first time in all human history.
Ако продължавате в избраната от вас посока, България ще бъде мястото, където младите могат да сбъдват мечтите си. Американците и българите ще имат възможност заедно да изградят Европа, единна, демократична и за първи път в историята мирна. When that vision of the future was threatened by President Milosevic's brutal campaign in Kosovo, you stood with NATO. I know it was very hard for you to do, but I ask you to think about what would have happened if we had not stood up. This entire region would have been overwhelmed by refugees, and a message would have been sent to the rest of the world. Stay away from Southeastern Europe, for here, dictators still hold power by exploiting human differences and destroying human lives. По времето, когато това намерение бе застрашено от бруталната кампания на президента Милошевич в Косово, вие подкрепихте НАТО. Знам, че ви беше трудно, но помислете си какво би се случило, ако не бяхме реагирали тогава. Целият регион тук сега щеше да бъде залят от бежанци и всеки по света би си помислил: стойност на страна от Югоизточна Европа, защото там диктаторите могат да се задържат на власт, като експлоатират различията между хората и разбиват човешки съдби. I thank you for standing your ground with us against that evil and sending a very different message to the rest of the world. Благодаря ви за подкрепата. Да се изправим заедно срещу това зло. Искам да ви благодаря за това, че тук в България вие дадохте различен пример. And I also want to thank you for setting a very different example here in Bulgaria. You have preserved a multi-ethnic society. As President Stoyanov has said, you chose to stand with and for civilization 2 years ago. But you also made that choice 50 years ago, when you helped Bulgaria's Jewish community to survive World War II and the Holocaust. Тук в България вие съхранихте многоетническото общество против течението на историята. Президентът Стоянов заяви, че вие сте направили своя цивилизационен избор преди 2 години. Направихте го и преди 50 години, когато помогнахте на българската еврейска общност да оцелее във Втората световна война. On behalf of American Jews and Jewish people everywhere, I thank you for that. От името на еврейската общност в Америка и на евреите по цял свят ви изказвам благодарност за това. All of you know the famous line from the monk Paisi Helindarski. You, Bulgarian, do not hesitate to be proud. Всички вие си спомняте какво беше написал монахът Паисий Хилендарски. О, неразумни юроде, поради що се срамиш да се наречеш българин? When you saved Bulgaria's Jews, it was one of the proudest moments in your history. And tonight, as you stand for freedom, it is one of the proudest moments in your history. Когато спасихте вашите евреи, записахте една от най-достойните страници от една дълговечна и горда история. Правите това и тази вечер с подкрепата си за свободата. But now we have work to do. We must help all of Southeastern Europe choose freedom and tolerance and community. We must give all the people in this region a unifying magnet that is stronger than the pull of old hatreds that has threatened to tear them apart over and over again. Your neighbor Serbia should be part of that bright and different future. Сега ни предстои да работим заедно и да помогнем на Югоизточна Европа да избере свободата, толерантността и единството на общностите. Трябва да предложим на всички народи от този регион една обединяваща цел
за да превъзмогнете разпалването на старите вражди и омраза, които заплашват да разединят тези народи. Вашата съседка Сърбия трябва да бъде част от тези промени. I am told that during the recent war you could actually hear some of the bombs falling in Serbia from the square. Tonight, I hope the people of Serbia can hear our voices when we say, if you choose as Bulgaria has chosen, you will regain the rightful place in Europe Mr. Milosevic has stolen from you, and America will support you too. Споделиха с мен, че по време на войната от този площад се е чувало как бомби падат в Сърбия. Нека тази вечер хората в Сърбия ме чуят и чуят нашите гласове. Ако вашият избор е като избора на България, ще си възвърнете полагащото ви се място в Европа, което господин Милошевич ви отне. И Америка ще ви подкрепи в това ви начинание. Already we are aiding the forces of democracy in Serbia. And for all the people of this region, we strongly support the Stability Pact for Southeast Europe. We encourage the expansion of the European Union to this region. And we must and will keep NATO's doors open to those democratic nations here who are able to meet their obligations. Поради всички тези причини Америка подпомага и сега силите на демокрацията в Сърбия. И силно подкрепяме пакта за стабилност за всички страни от Югоизточна Европа. Насърчихме и разрастването на Европейския съюз и ще продължим да държим вратите на НАТО отворени за онези демократични държави, които могат да изпълнят задълженията си. During the conflict in Kosovo, we learned something very important about Bulgaria and its democratic neighbors. Because you know how it feels to be insecure, you know what it means to sacrifice for common security. Because you know how it feels to lose your freedom, you know what it takes to defend freedom. And so, even though you paid a great price, and you are not yet in the heart of Europe, you have Europe and its values in your heart. По време на конфликта в Косово ни стана ясно нещо важно, свързано с България и нейните демократични съседи. Може да сте млади демокрации, преживяващи икономически затруднения, но понеже знаете какво е човек да изпитва несигурност, вие знаете и какво е човек да се жертва в името на общата сигурност. Понеже вие знаете какво е човек да загуби свободата си, вие знаете колко усилия са нужни да се защити тя. Вие може да не сте в сърцето на Европа, но вие носите Европа и нейните ценности в сърцата си. Earlier today, I had the opportunity to meet some of Boriana's classmates at the American University in Bulgaria. Днес имах възможността да се срещна с някои от студентите на Боряна, студенти в Американския университет. They were from Bulgaria and from other countries throughout this region. Млади хора от България и от други страни в този регион. And they were profoundly impressive to me in their intelligence, in their compassion, in their determination to build a brighter future. Те изключително силно ме впечатлиха със своята интелигентност, състрадателност и решимост да изградят едно добро бъдеще. So I would like to close my remarks tonight with a word to the young people here. Позволете ми да завърша изказването си тази вечер, като се обърна към младите хора, събрани тук. In America, Thomas Jefferson was only 32 years old when he wrote the Declaration of Independence, and Martin Luther King was only 26 years old when he led our crusade for civil rights for African Americans.
Позволете ми да кажа, че в Америка Томас Джеферсън бе на 32 години, когато написа Декларацията за независимост, а Мартин Лутер Кинг на 26, когато започна свещения поход за граждански права на американците от африкански произход. As I look out among you, I see a generation of Bulgarians who have come of age, knowing not the unchanging conformity of communism, but the constantly changing challenges of a democratic society. Гледайки вас, аз виждам едно поколение българи, достигнали пълнолетие не в условията на закостенелия конформизъм на комунизма, а в условията на непрекъснато променящите се изпитания на едно демократично общество. I know that it may seem hard now, but someday you will look back on this time and say, when we were young, we brought Bulgaria back to freedom. We brought Bulgaria forward to prosperity, security, and unity in Europe. Знам, че сега може да ви изглежда трудно, но един ден, когато си спомняте за днешния ден, ще си кажете: ние бяхме млади, но бяхме свидетели на краха на една голяма несправедливост. Бяхме свидетели как България влезе в обединена Европа, просперираща и демократична. And I am determined that you will also be able to say, when we marched into the new millennium, America stood with us and we changed the world. Thank you, and God bless you. Америка беше с нас и заедно преобразихме света. Бог да ви благослови! Тук, където сме сега, на 3 ноември 1989 година, преди 10 години, първата публична демонстрация против комунистическия режим. Бяха издигнати лозунгите демокрация и искаме свободни избори. Тогава прозвуча: хубава си, моя горо!